В индийските хипермаркети или малки магазинчета може да си вземете всевъзможни видове гриз, брашно, десетки видове леща и ориз. Опаковките са в пакети 5 кг, но може да си купите и по-малко. Тук виждате, разнообразието на козметика е също много голямо. Всевъзможни юридични сапуни, шампуани или всевъзможни препарати за коса. Това е рано сутрин, преди да тръгне основния поток от хората за работа. Така изглеждат улиците. Това е рано сутрин в един жилищен комплекс, където бавно хората започват да тръгват за работа. Това е продавач на плодове и зеленчуци. Това е седмичен пазар в близост до обикновено до големите жилищни комплекси се правят такива и всеки търговец идва тук и продава продукция. Направим впечатление, че много търговци продаваха само един вид плодове или продават зеленчуци, но не повече от някакви видове. Този продавач продава гранат и мандарина или портокал. Казва се самбоса, в такъв сорт. Другия до него продаваше кокосови орехи за пиене.